Здравейте! Нека ви кажа нещо за Бог и какво е Той по отношение на вас. Бог е като тишината за всички звуци. Вие може да сте до, фа, ла. Всички тези тонове, полутонове, сами по себе си, те са, вие сте непълни. Всеки тон сам по себе си е полутон. Затова трябва да има хармония. Затова има обединение, свързаност. Тон и тон търсят своята връзка, сходството, подобието, единството. Но парадоксално, когато се получи една съвършена хармония, едно единство между всички изпяти и свирени тонове, самите тонове губят своята индивидуална стойност, своята индивидуална същност. Те престават да бъдат сами по себе си и се превръщат в музиката като такава. И когато се превърнат в музиката като такава, те по отношение на своето си, на частното си, стават тишина. Защото музиката като такава, по отношение спрямо всеки един отделен тон вътре себе самата, и тишината, и небитието, и нищото. Ето това е Бог. Когато ние сме устремени към единение, отделните тонове всъщност са устремени към своето затишие, към своето стихване, стишие, към своето не. Бог е отрицанието на всеки един свят и ад и аз на земята. Бог е не на всяко едно е. Точно както и ние сме Неговото отречение. Отречение, без което Той не може да бъде своята река от звуци и тонове в полифония, в хармония. И тази полифония, хармония се преживява винаги на тонове, на полутонове, на стонове. Химнът осанна го. Стене в подсамната
на земята тук. Стене в Бога и стене от страст и от сласт. Това е истината за Бога, към който се стремите. Няма по-суициден стремеж от този да пристанеш в пълнота на празнотата, що биде абсолюта.